Виждаш си. Давай. Почна? Да. Йордан Мирянов, категория Advanced, Варна Throwdown. Една от категории, майче. Първата. Ще да снимаме штангата сега. Мисля, че от тук трябва да се виждат 20 кг. И двете ще снимаме 20 кг. 20 кг. Ето. Да, добре. Чакай. Снимаме от другата страна, за всеки случай. Добре, имаме десетки, петица. 1,25, 2,5. Това е 2,5. 2,5 е това, 5 и 10. После пак ще ги снимаме. И тук имаме още 10, 5, 1, 25, 2,5, 2,5. Чакай, къде беше? Нади, казвам ти 3, 2, 1 и цъкаме таймера и така ще тръгнем заедно. Добре. Данчо. Седем, 6, 5, 4, 3, 2, 1, дава. 2, 3, 4, 6, айде бързо. Едно, 2, 3, 4, 5, 6. Shoulder. Шолдери. Но. 3, 5, 6. Пускай. Искаш ти да му броиш. Ти да му броиш, да не се объркаме и двамата. 3. 4. 5. 6. 6. Айде обръщаме. Една минута е минала. Добре, вървиш много, айде. Хващай. Едно. 2. 3. 4. 5. 6. Айде, Айде бърпита. качай. Бърпита, бърпита. Едно. 2. 3. 4. 5. 6. Айде шолдър сега. Шолдери. Хубаво скачай. 2 минути са минали. Айде. Айде, давай. Давай. Едно. 2. 3. 4. 5. Айде още едно. Пускай. Давай. Давай, Данчо. Айде. Едно. 2, 2. 3. 4. 5. 6. айде обръщане. Айде. Хубаво скача. Давай ги да 2 минути и Давай да 50. върват, давай. Давай, давай, давай. Айде. Обръщане имаш. Давай. Едно. 3. 4. 5. Айде още едно. Айде още едно. 6. Браво. Бърпи.
Давай, давай. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Браво. Айде. 6. Айде. Браво. Шолдър. Удари. Вземи въздух малко. Вземи. До тук Айде. Давай. 4 минути. Давай. Едно. Две. Три. Четири. Браво. Пет. Айде още едно. 6. Браво. 4-5 секунди. Давай, айде. Айде, лягай за бърпита. Давай. Няма време, лягай. Давай. Качай. Айде, добре си за сега. Супер си. Едно първо да върват. Едно. Две. Три. Четири. Браво. Давай. 5. Айде, още едно. Айде. Шест. Браво, бе. Айде. Браво. Хубав скок. Обръщане. Имаш минута и 20. Имаш. Айде още. Айде, не остана. Давай, ще да правиш още един рум. Давай. Едно. Две. Давай. Давай. 3. Три. Четири. 50 секунди. Пет. Айде. Айде още едно. Едно дай. Шест. Браво. Лягай за бърпи. 40 секунди имаш. Давай. Айде. До последно. Едно. Две. Айде, давай. Четири. Много добре. Много. Дай си 5 секунди. Пет. Айде. Айде, давай, не остана, няма за кога. Айде, последно, давай, хващай шолдъра. Айде, виж шолдър. 14 секунди имаш, давай. Стигай. Едно. Силно. 2, Две. 3, 10 секунди. Четири. Давай още Давай. 2, Пет. 5 секунди. Айде, още едно. Свърши. Браво, браво. Браво. Вземи въздух малко. Вземи въздух. Браво. Да, значи Ставай, да. ставай. Това е за снимка просто. Че тук. Снимай ги бързо. Да. Всичко е синхрон. 30 секунди са минали. Тук още един мъртъв. Ние сме топ с Мони. Айде, Партнер. станете малко по малко да... На нас ни е добре, като Да. Бе, ми екстра. 1 минута минала вече. Да. Още 5 остават. Айде, лека по лека щанките на гласите. Много добре. И аз това се питам всеки път. Много добре, да. Мои. 4 минути и половина имате. Да, бе, много. Много тъпо се мисля всеки. 2 минути минаха.
горе. Той е... трябва. 85. Директно 80. Свършиш ли се, бе? Три минаха. Още 3. Ей там. Един. Аз Загинал. сега като и гледам направо. Така знам вчера какво беше. Вчера беше и ти така. И аз бях така. Не е лошото, че искам пак да пробвам. Защо не се изнасилваш още? Не искам, ама... Много ме е, аз ще затворя чета. Аз после, аз го гледах клипа, защото не стига, че обърках няколко репа и после се ядосах, не хващам щангата и загубих много време. Аз според мен нямах никакъв шанс да направи. Може би. Айде, правиш го. Давай. Силно. Мощно с краката. Силно. Да. Браво. Айде още едно. Вземи въздух и силно. С краката. Дай! Браво, бе. Браво. Браво. Силно. Браво. Минута и 30. Що? Пробвай още един. С едно и 25. Колко ще има? Минута и 10. Петдесет секунди. 50 секунди имаш, айде. 90. И 2,5. Тридесет секунди. Айде. Браво. Силно. Айде, силно. Давай, давай. Давай. Браво. Браво. Викам. Да, пак само, че трябва... Това е неуспешно. Да, ама дай да снимаме тези, които ги бяхме махнали. Че са 2,5. Ето така. Успешен. 8,5. 2,5. Десятка. От другата страна имаме 20-ка. Още една 20-ка. Партнер, браво. Добре. 2,5. 10. Това е. Спирам.